Днешната задача с това Рено, лагер на главината на ляво колело. Усетихме движение, че има някакво виене. Вдигнахме го и като завъртим се чува. Така, от татъчното колело като го завъртим, абсолютно никакъв шум. И дори се вижда как самата гума няма инерция и спира. Така, започваме, сваляме джантата с гумата и трябва да освободим двата шарнира. Ще видим, мисля, че амортисьора се развива, за да може да се движи нагоре-надолу главината в носачите. Трябва общо взето да свалим всичко около самата от шенкела и ще видим как ще го избиваме после. Сега, до тук сме. Джантата с спирачния апарат, с стойката, всичко махнато. Махаме ABS сензора, една десятка го държи, ще го почистим после. Махаме този мъркош тук от ето тази, къде отиде? Тази стойка. Махнете я нея, за всеки случай един болт я държи, за да не се забие тук някъде по маншони на карета, на шарнири. И така, сега освобождаваме горния шарнир, освобождаваме кормилната щанга, освобождаваме и долния шарнир. За всеки случай тук вързахме един колан на полоската, тъй като тази е късата и при дърпане тук и усукване има вероятност да излезе от диференциала там. Така че вързваме, за да ни позволява да мърда насам. Ще развием амортисьора също тук отгоре, за да може тук тази част да се движи надолу по-лесно и да освободим двата шарнира, горния и долния. И така, вадим я и ще гледаме после какво правим. До тук добре. Сега успяхме да извадим горния, тази щанга, кормилната, и карето полека по диагонал излиза тези шлици от главината. Така, напомняне за този болт, мисля, че съм го споменавал и друг път. Когато го развием, преди да го извадим, тук чукнете с една отверка, за да може леко да разширите ухото и напръскайте малко с спрей, за да се движи лесно. Раздвижете го леко нагоре-надолу преди да извадите болта. Сега, когато извадите болта, гледайте през цялото време да натискате шенкела нагоре, защото ако случайно изтървете надолу шенкела и падне върху шарнира, повърхността му натиска маншона надолу и в долния край има един ръб на самия болт, на шарнирния болт, който като премине маншона с скобата, минава през ръба и къса маншона. Така че имайте го предвид, това е също и при слагане. Тръгвате да слагате надолу и гледате болта да го вкарате в същото време, преди да премине надолу канала на шарнира, в който трябва да влезе болта. Изтървете ли го надолу, край. Сега в случая, когато диска е свален, самия шенкел е много лек, така че просто внимавайте да не го изтървете. Ето го свален, сега в случая няма много инерция, но мисля, че трябва да го чуете. Да. Чува се. И така, сега ще отидем на пресата. Ще извадим първо самата главина от тук. После ще махнем зегерката и ще избием лагера наобратно. И така, общо взето по ремонта е това. Сега искам само да обърна внимание, понеже е трудно да се намери подходящ дорник за избиването. Взехме диск от ето тези двата сивия и белия, които виждате един до друг. Това е заден спирачен диск. Изрязваме периферията тази, защото този отвор е недостатъчен, за да премине главината през него. Изрязахме го и по този начин вече можем спокойно да сложим главината. Така хубаво да легне на двете големи уши, тъй като те са доста податливи, ако облегне на тях. И така, готово, центрирано, натискаме, вадим, сменяме и слагаме всичко по обратния път. Сега, още подробности. Когато вадим главината, черупката остава на самата главина, ето тази част, само че от татъчната. Тук лагера се пръска целия, той понеже е и заминал, да раздроби се на парчета. Така, това нещо имахме едни скоби, които не могат хубаво да влязат отзаде, за да стиснат и да го издърпат. Затова шлайфа с дискчето, така по диагонал, за да може да имате добър ряз с диска. Режете, значи като цяло главината, тази повърхност е гладка нататък, така че тук имаме конус.
режете хубаво, гледате отдолу да стане една тъничка ивичка от самия материал, но внимавайте да не закачите главината. Режете по-малко и когато го срежете, взимаме един секач и като го тупнем и ето, става цепка и вече самата гривна лабва и полека я вадим. Тя се вижда, че се движи вече. Това е начина. Нищо притеснително, режете смело, просто внимавайте да не закачите главината отдолу, гледайте да е максимално близо до нея и ударите с секача и така излиза.